ДФБГ е обединение на Фондация Взаимно, Фондация Заслушай се и младежката организация на глухите активисти МОГА. Трите организации имат обща философия и цели, свързани с глухата общност, и за това решихме да работим заедно с обща визуална идентичност. Основната ни цел е осигуряване на достъпност чрез българския жестов език, езика на глухите хора. Той ни дава сила, повече възможности за изразяване и равенство. По време на моята студентска практика в специалното училище за глухи се интересувах какви са мечтите на учениците там. Бях шокирана да разбера, че една част от тях няма такива, а причината за това е липсата на достъп до български жестов език. Така се роди идеята да направим обучителен лагер за глухи младежи, изцяло достъпен на български жестов език. Дейностите по проекта са основно осъществяване на проучване сред глухи ученици относно достъпа им до образование, както и организиране на обучителен младежки лагер за глухи. Част от проекта е лагера в Боровец, който имаше голям успех. Участниците в него нямат търпение да организираме още такива лагери в бъдеще. Аз съм Данчо и участвах в лагера "И глухите младежи могат". За мен е важно да има овластени глухи хора, с помощта на които глухата общност да не изостава, а напротив, да се стремим да бъдем модерни и образовани. Щастлив съм, че участвах в младежкия лагер, защото научих много неща. Наистина си заслужаваше. Имаше много интересни отборни игри, както и въздействащи презентации, като например за приликата и разликата между българския словесен език и българския жестов език. Преди да участвам в лагера, разсъждавах за глухите, че сме просто нормални хора, но сега осъзнавам, че сме наистина важни и значими. Това важи и за глухите деца и младежи, които в никакъв случай не бива да бъдат изолирани от обществото, защото именно те са бъдещето на глухата общност. Трябва да продължим да осъществяваме подобни проекти, защото глухите младежи си мислят, че не могат много неща, а това не е вярно. С подкрепата на Фантастико до теб, резултатите и поуките от нашето проучване ще достигнат до Министерството на образованието и Софийския университет, за да можем заедно да работим за една образована и процъфтяваща глуха общност. За тези, които имат интересни идеи за реализиране и искат да кандидатстват по програмата Фантастико до теб, бих казала: участвайте смело. От опит глава не боли.